Добре дошли в Properties in България, най-добрите имоти препродажба от англичани. Това е новият епизод от нашата рубрика «Супер изгоден имот в 100 секунди». Днес имаме едно ексклузивно предложение за вас. Продава се луксозен, напълно обзаведен и оборудван просторен двустаен апартамент с градина в парк Хотел Пирин, Сандански. Това е функциониращ 5-звезден хотелски комплекс с топла минерална вода, притежаващ европейски сертификат за качество Spa и Wellness. Комплексът е разположен до самия парк и до река Санданска Бистрица. Мястото е известно с уникалния си лечебен климат. Комплексът разполага с красив парк градина с външен термален басейн и детски кът, фитнес и вътрешен басейн с хидромасажни джетове. На разположение на собствениците също така са и детски басейн, джакузи и сауна център. За хранене има избор между балкански ресторант с зимна и летна градина, средиземноморски ресторант с летна градина, сладкарница с лоби бар и пиано бар. Апартаментът е разположен на партерен етаж и има собствена градина. Предлага 68 квадратни метра жилищна площ, представляващи коридор, просторна дневна с трапезария и напълно оборудван кухненски бокс, отделна спалня, мокро помещение и баня туалетна с вана. Отоплението е с климатици. Френски прозорци водят от хола към оградена с жив плет собствена градина с чадър, маса и шезлонги в непосредствена близост до открития термален басейн. Предлага се също така и специален инвестиционен пакет, включващ договор с Шарлопов груп за отдаване под наем на хотелски начала, осигуряващ висока рентабилност на инвестицията. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни propertiesinbulgaria.com, най-добрите имоти препродажба от англичани.